Ма яко, други макари не можеш май. Па гледай какви тонове водорасли. Той къде е? Я го ръсни. Той избега. Избега ли бе? Избега. Да бе. Няма го. Ама това е таранката. Ето го. И то тук. Йони е там. Как ще го чепне? Ще го преби. Май да не се изкачи. Ето го. Там. Бах ти до бичето. Брус, има ли? Пари на другия има и там. Мама, имаш ли? Няма нищо няма. Това само водорасли малко. И кълбал е мале. Кълбал е, ма виж жилката къде отзаде, виж. Бабачко. Няма нищо. Тока бега да го малки. Виж къде е жилката. Тя вари назад бе. Не само махни. Леко куките, върдете от куки. Там с таранки. Баце, какво ще кажеш? О, бабачко. Пускайте го, целуйте го, пускайте го. Да. Това за месо. Това колко ли кила е?